Аз съм Джингиби. С моя приятел Арин 3 ще снимаме малко видео, за да ви покажем какво точно се прави в Ironcraft. Нали така? Да, защото иначе ще си умра самичък. Стара бабка. Дай малко месо да е. Благодаря. Аре, трябва ли ходим къде? Ела, натам някъде ще ходим. Дай първо съберем малко дърво. Аз ще посъбера, защото се раздава обратно. Добре, какво стана? Паднах някъде. Аз... Гласа ти нещо е предразнял. Не се гласа ти. Дай. Сега... Аз отивам търся место за холм. Искам ти... Али, 3 крипъра, мани много съм... Право 3 крипъра ми дойде. Ето и втория крипър. Ти ще му убия, човек. Не. Тъпаме. Пак си, бе. Поме. О, мъгът! Лорд Венч във въздуха. Кой много го е служил? Я пак ми прати покана. Не си, бе. Ами, за малко да умра и съм на спаун. Прати ми покана. Телепортирай се, де. Прати. Тъпари. Чакай, много ми идват. Човек. Не ходи напред! Няма. Слез от мен. Седа спокойно. И на мен малко. Да, аз го бия. Чиро, как Ти си? лети, бе. Все малко. Да, ти нали имаше проблем с джавата. Да. Този това. Крипари. Аре. Преди малко направо... Преди малко 3 паяка, крипър и скелет ми дойдеха. И аз не си че това паднах. Това изгоря баки болта. Аре, бе, нубове! Аре, билдваме холма. Али. Леле. Чакай, аз ще пазя тук. Добре, Чакай да пребием Ендермана. нямам с какво. Да, аз не мога да пребия, защото с това аспект бяга. Давай, искаш ли храна? Не, имам си. Дай да тук. Добре, дай да слагаме холма. Някъде тук го правим. Дай да се удалечим повече. Много време ще отнемем. Нямаме толкова време за снимане. Дай тук да го правим. Айде. Трябва побързам, защото стават 5 минути. Ти го прави. Аз ще гледам. Не, ти ходи за нещо. Някъде ходя. Я ми хелпвай. Направи вода. Ходи направо с хода. Вода направи. Опитва се, стой го изкопаем. Бот. Но Аз ще си мрънкал прави пода. ще направя един под за двата, ще вижте. Значи хора с IP в описанието ще има. Ако трябва ще го кажа. Значи IP-то е 87.119.100.146. Описанието, защото някой може да мрънка. Да. А и да повече хора. Не е по-забавно. Да, Викайте приятели, елате, така ще се душим, с родни души. да, направо ще ви хареса с 3 Fire Aspect. Така. Шибан скелет там, дете се скрил. Чаро трепа кокошката. Добре. Лукъв хед, бейби. Малко почна да ми лобва.
Продава се. Аз пък ще е така дува се. Надува се. Вандера. Да. Как ми стрелива е? Нека костен прах. Купи си. Ей, той е костен прах. Какво ги правя тия крипари? О, кул! Още... О, и айрон! Вече имам кирка. 2 минути остават. Това, клипчета. Да. Направим на епизоди. Да. До сега лъгваше човек, сега лъг няма. Какво стана тук? Е супер спринтер. Ехо. Нищо. Да проверя дали си тук. 16 левел. Ще си енч на нещо на 30. Енч ли ми на Енч мен? на братвата. Ти си О, имаш... Филип. Обичам как се пия. Някакви такива мухливци гърят. Опън. О, имам съм торчове, супер. Нали казахме кой е този сървър? Давай на Нерди. На Nerdy сървъра и Runecraft. Под главните... Значи Iron Craft. Да. Главният админ е Nerdy. Следващия админ е Рори и Да. третия админ е Робката. 22. Това са най-главните админи и след това има един. Как му беше името? Защото не го знам. Нямаше ли? Значи, кой е админ? Мамката си бъде зомби. Така си му кажи. Няма абсолютно. С Нерди, как се става главен админ, той казва, че с скор 4 SMS от лев. Често е само по лев, така латиш. Най-хубаво ще е сега, като такова. Сега, като влезат малко повече хора, понеже сървър е нов, той ще ги пусне на промоция по 50 стотинки. Нали? Еми аз го питах. Не съм го питал всъщност, да я ти ако си го питал. Аз преди малко говорих с него по скайпа. Пак ти водопада на този човек. Тук може да си направим водна парзалка. Аз ще се седна холм. Сед холм. Кой се подходни? Сед холм. Айрон. Супер. Не бе! Ти го прави там хълно да ви нещо. Не имам дърво. Бамбук. Намерих бамбук. После домашни трябва да пише. Мале ужас. Аз не съм на училище. Цялата седмица не съм на училище. Бах ти кефа. Болен ли си? Не. Вчера ти казах. Да. Трябва тук някаква камера цяла България. Да, няма смисъл. Бах ти майна. И след това, като свърши това и още 2 седмици вакансия, О, бейби! съм се уредил. Гледаш също редстон. Аз намерих тикви. Браво. Дома, гледам и аз имам много тикви. И таки. Да ти кажем, подсетиш след 1-2 минути, защото съвсем сериозно, не знам точно колко време остава. Гледам по разговора, трябва да спираме. Ще видим, то май ще ни спре. Да, ма... Трябваше някой. Трябваше да го... Майка ти ще го грабна. Трябваше да го засечеме. Я, виж ти какво имаме тука. Голд. Голд! Аз намерих голд. Ма не... О, имам кирка, бе. Се преби заради тази.